творческа глупка от села Тъжа, община Павел Баня. За разлика от всички околни села в района и страната, денят на кутерите и сурвакарите в село Тъжа се нарича Старчешка булка. Името кутери в селото е непознато. Главен герой в този празничен ден са старците, кутерите и персонажа на една стара обредна сватба. Старците са коренно различни от тия в другите села. Маската е изработена от разноцветни, триъгълни и проверувани парцалчета от шаечен плак, с провиснала дълга брада от козина, изобразяваща суровото лице на старобитен човек. Маската се нарича сурак и е прикрепена на обща кожа, непременно с дълга бяла кожа от мен, която покрива главата и гърба. От челната част на сурака са наредени две купи, направени от пасмалчета, наречени булки. Краката на старецата покрива с кожа от трусове, така наречени се багаци. Към кръвто си носят колан, трусове и булки. Така че старецът на село Тъжа покрива образът на някакво много трезно и първобитно същество. Нека да ги аплодираме село Тъжа, община Павел Баня, Старчешка булка. И много срамежлива булка. Много срамежлива. Добре дошли на момите, които танцуват. Сред тях булката, подоженеца, цялата сватба, сватовете, кумовете, добре дошли!
да аплодираме тази страхотна група Старчешка булка от село Тъжа, Панел Баня. Да им благодарим! Да им благодарим! Да им дадем тази грамота, да им връчим тази грамота за участие в Синития Дред на Земя на Куклините. Този страхотен плакет. Да бъдете живи и здрави! До година пак да се видим! Живи и здрави, до година пак да се видим! Благодаря ви, приятели, бяхте чудесни! Създадохте настроение на този красив стадион на 17-то издание на фестивала Лебеди в древната земя на Кукери. До година пак да дойдете!